Здравейте, аз съм Алексей Петров. А това лого тук на фанелката ми е на най-приятния софтуер за дограма, който съм виждал някога. Нека да ви кажа как открих тази програма, още когато аз самия проектирах дограма и как по-късно станах партньор за България и в момента това е една от основните ми дейности. Някъде преди 15 на години работата ми беше точно такава: да изготвям оферти за дограма. След това трябваше да обработвам поръчки, да правя всички видове заявки за производство, за поръчка на опаков, профили, да варя справки, статистика. И тогава повечето фирми използвахме една и съща програма. Тая програма не че беше лоша, обаче беше супер досадна, супер тромава. Всичко необходимо свършихме с нея, обаче всичко ставаше много бавно, постоянно допускахме някакви грешки от недоглеждане. Малко по-късно, когато реших да си правя собствена фирма, тогава имаше някаква естествена инерция да продължа да се занимавам с дограма. Обаче нямах никакво намерение да се връщам към тая старата програма, която даже беше платена по това време. Започна да търся нещо по-добро и ако може да е безплатно. Тогава сигурно преровях половината интернет, докато не попадна на тази програма RAWorkshop. Тя веднага ми хареса, веднага ми допадна. В началото я пробвах, видях как са нещата, обаче продължи да търся още малко. Нали? Просто исках да видя дали това е най-доброто, което съм намерил, или може да се намери нещо по-добро. Но не успя да намеря нещо по-добро и реших да се върна на тази програма. И защо ми хареса толкова? Защо ми допадна толкова много? Това ми се видя толкова яко. Първо, видях едно клипче за програмата, такова демо клипче. И там видях как буквално за една минута можеш да се направиш 3-4 прозореца и в едно движение веднага разпечатваш офертата, без всякакви допълнителни обработки. Супер бързо и много, много лесно. После гледам, че имат безплатна версия. Вярно, че е само за стандартни прозорци, нали, такива правоъгълни. Аз съм тогава нова фирма, няма много пари, така че добре дошъл. Освен това, базата данни е отключена. Нямаш ограничения в това колко профилни системи да добавиш. Нямаш ограничения за часове, в които да я ползваш. Там някакъв срок, например, да ти изтича. Освен това, в старата програма, когато направим някаква оферта, например, трябва след това да ходим да я редактираме, нещо да изтриваме излишно, а тук всичко си идва нагласено. Първоначално се правиш шаблоните за документа и офертата ти винаги изглежда както искаш ти. Което също супер много ми хареса. Направим впечатление, че освен стандартните там алуминий и ПВЦ, може да работи и дърво, и метал дори. Нали, от желязна дограма може да се правиш конструкциите. Капачкови системи, разбира се. Освен това, с ценообразуването беше супер гъвкаво. Супер гъвкаво. Може да смяташ всевъзможни формули за отстъпки, печалби, труд на метър, на квадрат, на брой, пълна свобода. Пълна свобода. Така че да отговаря на профила на фирмата, на
схемата за ценообразуване на фирмата, а не фирмата да наглася схемата си към програмата. И друго, което нямаше в старата програма е, че когато веднъж начертая цялата оферта, след това много бързо мога да променям профил, обков, стъкла и веднага давам на клиента варианти, така че той още на момента може да се направи избор, даже преди да съм му разпечатал конкретни оферти, докато я при мен в офиса, веднага разглеждаме вариантите. Много бързо и много лесно. А те са направили много хитро с тази безплатна версия. И защото ако нямаше безплатната версия, аз въобще нямаше да я поискам да имам платената версия. А пък в платената виждам, че направо има чудеса. В смисъл неща, които ги бях виждал в другата програма. Аз обаче нямам пари. Не знам колко ще се задържа с тази дограма, нали, тогава нова фирма. И реших да им напиша един имейл. И понеже програмата имаше на няколко езика, обаче не беше преведена на български. И аз съм предложил да я направя превод на български, а пък те да ми подарят един лиценз в замяна за тази работа. Те пък се съгласиха и даже ми предложиха да стана представител за България официален. И ако вземе да се появи някой втори клиент в България, направо да могат да го пренасочат към мен и аз да го обслужам. Въобще да му помагам каквото има, всичко това да става на български. И така. Аз се запознах с тия момчета и момичета. Те са супер страхотни. И румънци са. Фирмата е Pyramid Software. И вече 15 години се занимават само с това. Само с тази програма. И мога да кажа, че са много добри. Те в 52 страни вече или повече имат клиенти и са видяли почти всичко, което може да се види в дограмата. Имат много, много познания. Мога да им пожелая успехи, нови пазари. Мисля, че се развиват много добре. Иначе, като получих пълния лиценз, се отключиха доста неща. Тогава видях, че могат да се слагат делители под ъгъл. Бях гледал в демото за такива свободни форми. Буквално можеш да се рисуваш по чертожното поле форма, която няма я в списъка с геометрични форми някакви. Напълно свободни конструкции. Освен прозорци и врати, имаш штори, рулетни врати, рулетни комарници, кепенци. Освен това има цял куп отчети, заявки, справки, етикети. Можеш да правиш отчети на проекти за някакъв период назад. Там такъв анализ на проектите, анализ на офертите. Имаш възможност за различни потребители с различни нива на достъп. Тоест някои от твоите потребители могат да управляват производството, други могат да правят само оферти, трети могат да нагласят цените. Нали? Гъвкаво е към потребители. Може да се направи система за нормиране на труда по часове, по количества и заплати да бъдат директно като справка от програмата, или поне голяма част от заплатите да идват от там. По-късно започнахме да вързваме и такива, когато една фирма има много работни места, много компютри, нали, даже са отдалечени в различни офиси, започнахме да ги вързваме през интернет, в обща база данни, в сървър. Обаче най-интересно е, когато пускаме такива обработващи центрове, там наистина има супер много възможности, супер много. Също циркуляри, липачки, зачиствачките не, ама примерно машина за стъкло, всяко нещо, което има нужда да получава някакъв файл от програмата за автоматична обработка, можем да го правим.
всичко е възможно, независимо от марката и от модела. Така се случи с мен и с програмата Rava Workshop. Пожелаваме на всеки. Програмата е много хубава. В момента също има безплатна версия. Всеки може да я пробва и ако ви допадне така както на мен, аз съм на линия и мога да ви помогна с каквото е необходимо.